Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Пламен Петков отново ни връща назад в годините с един много хипотетичен въпрос, който е свързан с Айртон Сена. И самия въпрос е, ако Айртон беше оцелял след катастрофата, колко години щеше да се състезава, колко титли щеше да има, също така дали би основал свой отбор и изобщо по какъв начин може би щеше да се развие живота му. Според мен е много трудно да си представим какво би станало, ако Айртон не бе загинал на Имола през 1994 година. Това, което се знае, е, че очакванията на всички бяха свързани с едва ли не едно безпроблемно спечелване на титлата през самата 1994 година, защото най-добрият пилот в онези години премина в най-добрия автомобил и се очакваше да нямат практически никаква съпротива, но съвсем не се получиха така нещата и в първите състезания. Айртон много трудно се адаптира по принцип към Уилямса. Уилямса, от друга страна, разработен да работи с активно качване, беше един много сложен автомобил в някакви отношения. Действително, колата беше конструирана за една съвсем различна предварителна механична конфигурация. Аеродинамиката на Адриан Ньюи беше много специфична за използване. Всичко в работата на Уилямс в началото на 1994 година не бе на нивото, на което се очакваше. Самия Айртон признава се тогава и пред приятелката си, и пред много други хора, че за него е много трудно. От годините в Макларан, от Макларана, който беше направен много удобен за него да премине. Да, колата е бърза, двигателя на Рено беше фантастичен, но не може да заработи всичко. И сега, при положение, че все пак в развитието на сезона с всички промени, които бяха направени след смъртта му и след тази на Рола от Ратценбергер, и Деймън Хил стигна до голямата битка и сезона се разви много интересно. Боже би Айртон щеше да успее да се пребори с Михаел Шумахер. Но какво щеше да стане след това през 1995-1996 година? Мисля си, че е много трудно някой да отгатне. Да, може би щяха да намерят някаква химия Уилямс и Сена и щяха да станат наистина нещо подобно на това, което се случи с Шумахер и с Ферари в началото на века, но това са хипотези. Дали щеше да направи след това Айртон отбор? По-скоро едва ли. Опитите на пилотите в по-модерната епоха, в така съвременността да правят отбор, не са довели до някакъв кой знае какъв резултат. Може би Елен Прост така беше с най-изявен отбор до някъде, но в крайна сметка резултатите съвсем не бяха добри. Цялата подкрепа на френската индустрия да има, не се получиха нещата. Не знам какво щеше да стане с Айртон, по какъв начин той изобщо щеше да се впише в автомобилния спорт, да остане в него. Може би нещо като Шумахер в първите години, след като напусна формулата, щеше да е посланик на една голяма част от брандовете, с които той работеше, но едва ли щеше да направи отбор и едва ли щеше да влезе, примерно, в ръководството на спорта, защото много хора смятаха и за Михаел, че прекратявайки с Ферари, той ще започне да работи нещо в общото развитие на спорта. Да, той беше посланник за безопасност, ЮНЕСКО и така нататък, но такива спортисти от такава величина трудно стават след това и някакви, кой знае, какви ръководители, да, може би Платини някакво изключение, не знам. Много, много трудно е наистина да отговориш какво би станало, колко титли би спечелил. Със сигурност си отиде млад, със сигурност нещата с Уилямс не се получиха и аз пък никога няма да забравя. 1994 година бях в Уилямс, в завода и Франк тогава още със сълзи на очи каза: едно нещо съжалявам, единствено и само е, че Айртон не изпита удоволствие в нито един ден в моите коли. Аз и мечтаях той да бъде с мене
от много, много години. Така че това е което така можем да затворим темата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.